Чакай. Става въпрос за поръчка около 50 000 евро. Но 3 фирми са ти отказали, защото е сложно. Ами да, в общи линии е това. Искаш ли да погледнеш? Добре, изпрати ми скиците. Мислиш ли, че тази поръчка е чак толкова сложна за изпълнение? Ами, и на мен ми е интересно, но дядо ми не приемаше поръчките по това дали са лесни или трудни, а по-скоро дали може да свърши качествено работата и аз съм на същия принцип. И това е сложно. Правили сме подобни неща и преди. Профилирани шапки, нестандартни размери, доста ръчна работа. Не е нещо ново за нас, но единственото по-неприятно е, че ще има някои елементи, които ще бъдат доста тежки. Колко тежки? 600 кг тежки. Да, видях скиците, няма страшно. До утре оферта ще бъде при теб. Супер! Много благодаря. Моля, пак заповядай. Искаш ли да видиш скиците? Да. Имаме шапки за колони и бордове за ограда от врачански варовик, изцяло обработени с едра бучарда по цялата повърхност. Имаме 4 типа от 50 до 600 кг. 170 кг, които са всъщност средните, отнемат 2 дни работа, тъй като е изключително много работата на ръка. А за големите няма да ви казвам колко. 5 от тях крият осветление вътре, а още 5 има монтирани камери през тях. Все пак го превърнахме в реалност. Оказа се, че не е чак толкова сложно. Ако имате проект, за който ви каза, че е прекалено сложен за изпълнение, ние сме на среща да го реализираме за вас. И колко време смятате, че ни отне тази поръчка да я завършим? Можете да познаете в коментарите.